Are, bă, ce liste? Costa? Catus. Mă arătă cu așa ceacă-mă. Așa ceacă. Are, bă, cum ne prea? Gotov. Căcili se? Căcili se. Haide! Balancole, fițacă. Coitii casă, ce și vrei, sunt prescotată. Sunt prea mi vreme, tu ne harcea. Și votă de igra. Ud că-i o să ne sigracea. Balancole, fițacă. Coitii casă, ce și vrei, sunt prescotată. Sunt prea mi vreme, tu ne harcea. Și votă de igra. Ud că-i o să ne sigracea. Като гето актьор, чето може да рафа без ноти, без тон. Сърцето му тупка в ритъм по няколко пъти. Emma Stone. Бие ги 2 на 0, обра, щалка 3 на 2. Нема нужда от Бербатон, злата ни пуба. О, играчи, по-голям съм от Любо Ганев. Всички цветове ги знам, за разлика от Чарли Танев. Синьо, сиво ли лаво, бяло, зелено, червено, кафяво. Вкарвам голове от всякъде, тъч, туста, дясно, ляво. Павел Конев и Ицака. Ти каза, че ще влезем през вратата. Забрави времето, не харча. Живота е игра. Откри го себе си играча. Павел Колев и Цака. Кой ти каза, че ще влезем през вратата. Забрави времето, не харча. Живота е игра. Откри го себе си играча. Риза да пестам да топа, мога на влога. Мръдни се. От 0 до 100 за година, ютубър година. Пази се. Иска да бъдеме заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, доби, че запознахме са и на здраве. Съм не съм на сън или пак съм наяве. Играчи е си най-добре, цей си 360. Чичо, бачо, не ли видим, се видим, когато се видим. Павел Колев и Цака. Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра. Откри го себе си играча. Павел Колев и Цака. Кой ти каза, че ще влезе през вратата? Забрави времето, не харча. Живота е игра. Откри го себе си играча. Търсят ме като Пикачу, за да ръка пара конечу. Ако пак ти товарят направо, ги пращаме на мотигария. Ватарят тук и на баут. Хаштаг Netco out. Дадох реплей скандал. Много ли имам? Двойно съм дал. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. И за дара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Е, конечу. Какво стана? Ехе! Какво бе, колко гледане? Милиони! Да бе! Хайде! Бах ти, играчите!